така аз не подозирам зла умисъл при съставителите му. Практиката показва дали един закон е ефективен или не. Показва и някои несъвършенства. Главното от тях е, че се допускаше хората да не подават сами документи в българските консулства или тук в България, Министерство на правосъдието, а да ги подават чрез тъй наречените посредници, т.е. брокери, казвано. Те събираха пари от хората, събираха им документите и ги предоставяха тук от тяхно име в Министерство на правосъдието, откъдето те тръгваха своя път по различните институции, ДАНС, МВР, Агенция за българите в чужбина и тъй нататък. За съжаление, създаде се поради липсата на ясна политическа воля този процес да тече ефективно. Българският чиновник, казано най-общо, много бързо разбира къде има дупка в закона, започна да забавя разглеждането на молбите и срещу известна сума се преместваха, така да се каже, на по-горния рафт тези, които се сещаха или имаха възможност да платят. В резултат на това се натрупаха около 60 000 молби. Чакането за българско гражданство стана 5 години. 5 години, а с тенденция да се увеличават годините, през които човек чака. И затова хората създаде се корупционна среда. Именно ликвидирайки посредниците, ние се надяваме, че ще ликвидираме корупционната среда. А как да работи чиновника? Има начини той да бъде заставен, т.е. да работи по-бързо и да върши дейността, за която получава заплата. В закона също така отделяме една категория български граждани, т.е. български хора от български произход, тези, които са получили образование в България по силата на постановление 103 и 228, което касае българи от целия свят и другото само българи от Македония. Годишно около 600 българчета учат. Тук те правят първите си човешки контакти, защото идват 18 годишни. И социални, икономически, и политически, ако щете дори интимни. И след 4-5 години учене трябва да си отидат, тъй като не са български граждани. Попадайки обаче в своята първоначална среда, в дърте се произхождат основно от селски райони, най-много с малки градчета, там или няма работа за тях, за високата квалификация, която са получили в България. Нямат и съответните контакти, необходими човешки контакти, тъй като 5 години са отсъствали други хора. Има сега на тяхно място други хора с контакти, установено там на място. И увисвайте и така, те или се завръщат в България, живеейки полулегално, или заминават за големите градове на бившата Съветска империя, Москва, Петербург, Новосибирск, македончетата в Белград, Сараево, Загреб, където намират приложение на своя труд. Излиза, че с пари на българските данъкоплатци ние подготвяме кадри за други държави, даже не за регионите в чуждите държави, в които живеят българи, а за чужди държави, за чужди градове, за чужди общества. Ето защо предвиждаме в много съкратени срокове, това е другата важна и съществена клауза, закона за българското гражданство, с която ние им даваме възможност в рамките на 3 месеца след като са подали молби да получат българско гражданство, да записват магистратура, да започват работа тук в България, на тези, които искат, разбира се. Този точка засяга около 3-4 хиляди души, толкова сме изчислили, че нямат българско гражданство. Може да стане бързо и лесно, без никакви затруднения. Да не се оплакват някои, че няма ли административен капацитет. Те са минали и най-сериозните проверки, включително и тази за български произход, още когато са ставали студенти в България. Защото една от причините за забавянето, което изтъкват, това е дългата проверка за българския произход на кандидатите за българско гражданство. Има и няколко дребни още технически поправки, които просто улесняват работата и ускоряват процеса, но за тях няма да говоря. И сега можем да пускаме вече зрителите, макар че има, т.е. да пускаме телефоните за зрителите, а не самите зрители тук. Има още няколко въпроса, които
искам да ви предам, преди да пуснем телефоните, режисьора ми напомня, че днес има панагия, т.е. има литургия в чест на Деня на Бесарабските българи, една от най-големите български общности, а нашия режисьор ми казва, че е приготвил и филмче по въпроса. Ето, това е приятна изненада. Моля да видим филмчето. През 1914 година го мобилизирали в руската армия и го изпратили на руско-австрийския фронт в Карпатите. Той взел участие в боевете само няколко месеца и в сражение бил ранен в ръката. В болницата му ампутирали част от китката и го уволнили. Трудно му е било със сакатата ръка, но дядо не се предавал. Заедно с цялото семейство обработвал около 30 декара ниви, 10 декара лозя и 10 декара градини. Например, у нас имахме своя градина, лузя. Нашите лузя се считаваха най-хубави, между прочим. Дядо беше очень такъв, той съдовод, очень любитель, виноградар. Всичко имахме, всичко. Сад. Сада очень хубав беше у нас. Грозди. Лузята очень хубави бяха. Дядо въобще той, ну, много старателен. Много хора довади, аз спомням да казвам, че са учили у дядо. През 1940 година Бесарабия влезе в състава на Съветския съюз по силата на Немско-Съветския договор. Българите посрещнаха Червената армия с цветя. Българите умеят да посрещат с песни, с вино и ябълки и вярвали на думите на комисарите, които обещавали, че тази армия носи на щиковете си свободата, равенството и братството и че всички вече ще бъдат щастливи. Но времето на митингите свършило и някой съставил списъци. Идваха през нощта и арестуваха свещеника, защото носил със себе си опиума за народа. Учителите, защото учили децата ни на некаквото трябва. И най-работните селени. Тях сигурно нямаше в какво да ги обвиняват, хората просто си работеха, да ги нарекоха кулаци. Имаш крава, всички имаха, тогава си в тази група. Имаш волове, всички имаха, пак там. Имаш коне, нужни са за каруците и вършенето, в списък. Никой не знаел какво правили с арестуваните. Само слухове пълзели из къщите. От време на време вечер хората чували далечни изстрели от към изкопаните от водата дерета край селата. Дядо през 1940 година не го арестували. Да, това е Бесарабия. Територията, която приюти много българи през 18-ти и първата половина на 19-ти век, която стана резервоара на българското възраждане и осигури значителен брой кадри на възстановената през 1878 година българска държава. Преди, вече има много зрители, ми казват по телефона, преди това ще изпълня една необикновена молба в едно писмо, много човешка, не се смейте. Господин Ганчо Ганев от село Огнен, между Карнобат и Сунгурларе, млад пенсионер, тъй като е служил в Министерство на отбраната, си е купил село Огнен, къщурка, както пише той, с 4 стаи за живеене и двор от 1750 квадратни метра, в средата на който има кладенец.